Готовы? Да. Воздух. Ты снимай, дай нагони. Мать сама покрив. Да, между другото. Как? По-скоро се е изправил. Покрива. Припозва е? Много лошо припозва. Гадно конично. Пак. Продължава да бъде гадно конично. Да, пак. Мой дет. Чай, още пак. Да, сега определено би... Късванията. Не. Тук голема не нямаш. Тук имаш ли нет? Би трябвало да има. Не, изчопи го. Мислиш какви? Не го. Излезе ли? То на места нямаше, ама да откъсваме нитовете. Това само показва колко качествено нитуваш. Да. Колко е Не е грозно. пробил, бе. Пробил го. Смисъл не е леко. Пробил го, защото подаде това. Значи, ако не беше подал, леко е цъснало. Да. Несъществено те нече. Така иначе, ако го огъне толкова в главата... Ето, няма го огъня, ако е фанат, както трябва, нали сещиш? Не, ще да го проби повече. Да. Да, но пак колко нямаше да си разчирата. Той е без това висок. Няма да е готино да се удари. То няма да е готино от силата на удара, ама... Ще пиш две кафета и ще мине. Винаги е по-добре да е било с... Естествено. Не. Аз пък оцелих шината. Бахна шината да оцелих. Да. А ти правиш баси капавите шлемове. Чай. Пак съм аз. Да, ей това. Ти ще му изкъртиш това. Ще счупи на носа. Да. Ма то е от две. Защото от двойка. Никога. Не би трябвало да се счупи. Скъсва. Ще му изкърти това. Щупени, кой се покърти? Да, сега няма да литне и шуп е по... Не, няма да литне. Те ще го смажи. Пок! Искам. Да, служи бензината отдолу. Да, бе. Стига бензината. Аз след напред го до цена и ти ще забиеш в нея. Чита. Това нещо трябва да го сложа в някакво музей после. Тъчдаун! А те удари го? Не знам това ме го нямаше. Май го нямаше. Я? Влязва между това и... Да. Стана кайма. Ай, по-скромен си. После искаме аз пак. Това ще трябва да го качим на нещо. Кой? Да, Добре, сега го удари така и можем да го забравим вече. да, искам аз. Сега върха му съм го привил, бе. Кой време? М, Не, бе. Нали е там още? Малко. Пак ли такова? Е, сос. Дай се остава. Добре, това беше конструктивно. Това си беше директно влизане. Я. Имай го отвътре. Толкова си. Черепно-мозъчна травма. Необратим тип. Дай аз. Зависи. Яшка? Яшка. Чакай. Снимай още да го шибна ясно. Ма директно. Я пулси го.
Отлично. Внимание, го отсири. Ти го отсираш дръжката. Не. Отсири го с дръжката. Дали? Как не го оцелям? Май си беше. Това е пузно по него, ама... Естествено, че това път ще го ползваме обаче. Сега гледаме, ще пиздойте това. Трофи! Не е скъсан обаче, просто е надо. Да. Пах му майката. Просто е некачествен тон, не е скъсал. Ай, стя, ти вече не става за нищо. Дай ти. Това не става за нищо и преди да почне. То трябва на нещо да качим. Не е така? Трябва... Той просто гледа. Дай. Дръж. Ай, дръж. Бем. Мисля, че е това. През двойката обаче ще е съществена разлика. Нищо не става. Много да се сриви. Той е това. Ето от това. Да го спирам ли? Спирай го. Това после пак.